един треньор в Левски и я изпраща. Кати има много атрактивна програма, мога да кажа, много разнообразна и много качества, за да я изпълни. Подготвена е добре, така че всички предпоставки са на лице. Пожелаваме и успех, да е спокойна и да покаже най-доброто. Започва с добре изпълнен риск и веднага втория. Много амплитуда има и в нейните скокове. Тук имаше лека неточност при завършването на пируета. Много добре подчертани стъпки с промяната в темпото на музиката. Риск с едно доста трудно улавяне. И това е нейният специфичен елемент, хващането под кръка в скок. Добър старт направи Катрин. Много хубава работа с уреда, малко колеблива в някои от трудностите, но както споменати, това е нейният дебют на голямо състезание. Атмосферата не е съвсем обичайна, така че само можем да я поздравим за успешния старт.